Мартин Тотев и днес ще правя видео за рекламите. Реклами... Това нещо трябва да ни накара да си купиме продукт. И мисля, че има скрити послания в тези неща. Защото не знам как си купих това. Уче. Го спечелих. Но има някои реклами, които са малко дразнещи, а в случай смешни. Вижте сега. Пете си гастострин перфект. Това ще подобри цяло сърдечната ви дейност. И ако го пиете, няма да получите в никакъв случай инфаркт. Аз преди 5 минути пих един и сега вече ще потесва. И няма как да получи инфаркт. Инфаркт! Или пък другите реклами. Рекламите, които трябва да ни побуждат си купиме някакъв телефон, например. Вижте, здравейте, ние сме от Екротел и днес ще ви покажем нашата реклама за телефоните, които можете си вземете. Можете си вземете с план за вноска, допълнителна вноска, ДДС. План за бежичен интернет и план за нова карта е тази Nokia за 50 стотинки. Можете си вземете една по-нова Nokia, деца разтваря и тъй. За 1 лев със същите планове 10 000 минути, 10 000 часа интернет. Колкото. Или пък е тази по-странна Nokia, деца върти. Можете си вземете за 2 лева. За 2,50 евро с всички планове, с всички минути, с всичко, което ще ви струва отделно. Обаче си го вземете 2,50 стотинки. Заслужах си. Или пък рекламите, които ви карат да си купите музикален инструмент и те го правят точно по този начин, че да повярваш, че дори да нямаш идея за какво става дума, за музика, но като ти дадат пианото пред тебе да почнеш да свириш Одата на радостта. Вижте. Така ми се иска да науча пиано, че бих направил каквото и да е. Спокойно. Се научи да свириш на пиано. Само на скромната цена от 339 евро. Готови си или не за пианото? Да, готов. Супер! Айде, ето, давам ги парите, готово, после баща ми ще ги даде и А сега ще получи ли един урок? Разбира се, че сега ще има един урок по пиано. Само да се наведа да взема пианото. Опа! Ето! Промъкнем тук. Опа! Ай, майка! Ево пианото. Ето как. Готово. Сега ще учим на пианото. Искам да ми свириш нещо. Каквото и да е. Каквото и да е. Аз мога да свиря само едно нещо, но не съм го свирил доста отдавна. Но все пак ще пробвам. Да, ето. Готово. Ами само това знам, да. Нищо друго. Опа! Май ще чупим пиано. Боже! Нали трябва да се уча още, защото нали трябва да платя и другия урок, ако ще уча още, да. Така ли е? От сега ли да платя или по-късно другите 350 евро? Да. Сега за урока, да. Да,
Ти определено не знаеш пиано и трябва да се учиш при мен. Искам още 10 урока. При мене 50 урока. Ясно ли ти е? Добре. Това беше моето видео. Аз съм Мартин Тотев и ако искате да се сабскрайбнете.